Най-честият фактор за депресиите, според мен, е семейството. Разбира се, той е по-честичко при жените на бърнаут синдрома в бизнес. Всичко е наред и изведнъж вече някак се е загубило смисъл. Всъщност, в крайна сметка, остава незабелязано от околните. И близките казват, той си е такъв, той винаги си е бил малко по-такъв, по-особен. Той е малко мълчалив, моя мъж напоследък, много не говори. Влиза, яде на 2, на 3 и чак когато човека спре да функционира и не може да отиде на работа, защото няма енергията за това, сега, какво става с това моя мъж или с тази моята жена? Това, че си набил жената, няма да ти облегчи депресивната симптоматика. Това, че си изневерила на мъжа си и че си му турила такива рога, също няма да те спаси от депресията само по себе си, но се практикува. Стрес, тревожност, депресия, антидепресанти. Какво следва? Здравейте и добре дошли в канала на MedMedia BG. В днешния епизод ще засегнем една много важна, но и често подценявана и не толкова коментирана тема. Тази за психичното здраве. Абонирайте се, харесайте епизода и коментирайте, за да продължаваме да правим полезно и интересно съдържание за вас. В България все още до голяма степен темата за психичните разстройства като депресия и тревожност се възприемат от обществото като стигма, но от съществено значение да разберем всъщност колко е важно да се говори открито за тези проблеми. За влиянието на семейните отношения и работната среда, скритите признаци на депресия, нуждата и влиянието на антидепресантите и можем ли сами да се справим с състояние на депресия и тревожност, сме поканили доцент Тони Дончев. Здравейте, доцент Дончев! Здравейте! Радвам се, че имам възможността да обсъдим темата за тревожността и депресията точно с вас. Нека започнем с основния въпрос. Как бихте определили депресията и тревожността и как те се различават от обикновените колебания в настроението, които всеки изпитва? Ако човек вземе пръста си, пробуде го, пореже се, опари се или нещо друго такова неприятно се случи с пръста му, той съвсем естествено и логично ще получи сигнали от пръста си, че нещо се случва с този пръст. Обичайният сигнал за случващото се нещо с пръста ни е болката. И логичното ни поведение е да си дръпнем ръката. Мозъка обаче като орган в човешкото тяло няма болкови рецептори. И неговата логика и неговия начин да ни каже нещо става с мен и нещо не е наред с мене, е като разгърне депресивни, тревожни, халюцинаторни или налудни симптоми. Депресията е част от начина, по който мозъка ни казва нещо не е както трябва. То може и да е външно, може и да е житейско събитие. Много често хората разделят тревожността от депресията. Основните симптоми на депресия са потиснато настроение, забавен мисловен процес и загуба на енергия. Но почти няма да срещнете в клиничната практика и в амбулаторната практика пациент, който да има само депресивни симптоми. Не искам да звуча псевдонаучно да ви кажа проценти, но съвсем грубо повече от 2/3 от пациентите, които са диагностицирани с депресия, имат ярко изразена и тревожна симптоматика. И в този смисъл повечето провали в лечението на депресивните разстройства се дължат на това, че не отчитаме наличието и на тревожни такива. А тревожните симптоми са много съществен фактор за отказ на пациентите от лечение, независимо от типа на лечението. Тук не говорим за фармакотерапия само конкретно, в това число и психотерапия, в това число и други методи, като транскраниална магнитна стимулация, има фитотерапии, светотерапии, методи, които са доказали своята ефективност в съответното им качество, но отказват пациентите, защото пациентите не успяват да ги толерират заради тревожните симптоми. Защото основна характеристика на тревожността е онова вглеждане в себе си и възприемане като по-плашещо. Дори един сърбеж, който е мимолетен и незначителен, нали?
минимизираме сложността на работа на кожните колеги, се опитвам да кажа нещо банално се случва, то се интерпретира като застрашаващо или катастрофално от този пациент. По мои наблюдения, все повече хора често изпитват чувство на тревожност и имат натрапчиви мисли. Защо се появяват и какви са начините да ги контролираме и да се справим с тях? Ако не е тревожен заек в гората да мърда с уши и да следи какво ще се случи, шансът да бъде изяден от лисицата е много голям. Ако не е тревожна лисицата, която гони заека и не мърда с уши и не души с нос, вероятно ще остане гладна и ще загине. Тоест тревожността е заложена във всеки от нас като защитен механизъм, чиято роля е да ни пази и да сме в безопасност. Разбира се, живота в социум предполага един друг тип на отношения, в които не всеки трябва да изяде съседа си, но работейки и намирайки се в конкурентна среда в социума, ние се намираме в един малко огледален свят на света, за който сме реално създадени, където дори да искаш да изядеш някой е много важно да можеш да му се усмихнеш преди да го направиш. И това потискане на емоцията всъщност натрупва в нас тая тревожност, която иначе лесно се разрешава в бий се или умри реакциите. И това натрупване на тревожността всъщност е един от основните фактори болестта на съвремето, болестта в кавички, разбира се, да са тревожните разстройства и в частност паническото разстройство и паническите атаки, защото ние натрупваме тревожност и тя в един момент обикновено в състояние на покой, когато човек си е седнал вкъщи на дивана, свършил е тежкия му работен ден, не са го изяли или той е успял да изяде успешно някой, нали, в кавички казано, и когато е спокоен, тая чаша прелива и започва паническата атака. Интересно ми е дали хората сме генетично предразположени към тези състояния или по-скоро те са в следствие на някакви други външни фактори. Хората се раждат, изглежда с различни нива на свободно плуваща тревожност, т.е. едни са малко по-тревожни и може би по-успешни в уния ситуации, в които си говорихме до сега. Други са по-големи непокисти, да го кажем така, дебили и тях нищо не ги разстроява, но всяко едно от тези неща си има своята цена и тревожните по темперамент хора си я плащат във вид на паническо разстройство. Но те са добри приятели, обичани от всички около себе си, защото емоционалността пък е тази, която ни прави хора. Защо понякога изпадаме в депресивни състояния без очевидна причина? И депресията и тревожността като емоции, съпътстващи обичайното ни ежедневно функциониране, не са плашещи в техните леки варианти. Разбира се, ако един човек се е скарал с гаджето или го е нахокал шефа му и е станал тъжен и отчаян, това не е депресия. Това е емоционална реакция на жизнено събитие. За да поставим диагноза депресия, освен чисто клиничните, т.е. симптоматични критерии, има и времеви критерии, които изискват период от време, в който да съществуват тези симптоми неизменно. За депресията конкретно това е 2 седмици, т.е. поне 2 седмици този човек е с трайно ниско настроение и с проявата на всички тези симптоми, разбира се, във вариации. Има един епизод, в който човекът е зле, той е тъжен, потиснат, не желая да вижда никого около себе си, нито има енергията и силата за това, след което всичко това е изчезнало, без следа. Така че депресията е едно разстройство или един знак, да го кажа така, че човек може би трябва да предприеме нещо различно в живота си и да се опита да живее по различен начин с надеждата и с очакването, че може би това е решението на проблема и това никога няма да се случи повече в живота му, защото дори една рекурентна, да кръстим депресия, т.е. започнала като такава без никаква провокация, не е задължително да се появи в живота на човека отново и отново, за да я наречем, нали, връщаща се, т.е. рекурентна. Може ли човек да се справи с депресията сам? Ако тази депресия, нали, в кавички казано, е депресията на той дет са го нахокали, със сигурност ако се разходи в мола, с надеждата обаче да не го бият там някакви младежки банди и си купи нова хубава дрежка,
със сигурност ще бъде разведрен, защото терапията, шопинг терапията е нещо, което чудесно работи за тия неща. Извинявам се, не мога да не го покажа. Вижте еманацията на безмислената покупка. Невероятно съоръжение. Стискаш я и отдолу изкача яйце. Еманацията на безмислието. Видях го и си го купих. Нямам обяснение защо съм го купил, но ето нещо такова правим ние всички в живота си. Купуваме си някакви нещица, защото са сладки. Да, сладки са. Забравяме ги, разбира, след това, но те си изпълнили работата. Съществува и зависимост от шопинг, нали, но като всяко хубаво нещо, всички сме застрашени да станем зависими по някакъв начин от него. Но ако цената да си купим патица с излизащо от нея яйце е цената, която плащаме, за да не разгърнем депресия, първо е по-евтино от антидепресантите и психиатрите, второ лесно можем да го забравим. Разбира се, говорим не за депресия. Нали, истинската депресия си е нещо сериозно. Преживяването за дискомфорт е изключително тежко. Тъй, че по-добре е да гледаме на депресията като нещо, което изисква оценка от специалист, в това число и оценка на суицидния риск и взимане на съответните мерки. Как влияят факторите като семейните отношения и работна среда на състояния като депресия и тревожност? Най-честият фактор за депресиите, според мен, е семейството. Лошата или липсваща комуникация в семейството. Защото семейството е оня рекреативен момент, който ни помага да се съберем сили за следващия ден и за следващото житейско, служебно предизвикателство. И там много често са счупени нещата, нещо от съпруга или съпругата е лоша или нещо такова, просто някак си не е останало време или енергия в човека да се случи този recreation. Аз мисля, че винаги са комплексни нещата. Много често виждам хора с паническо разстройство. Разбира се, то е по-честичко при жените, макар че мъжете са по-лошите пациенти, по-трудните за лечение пациенти. При жените много често паническите разстройства са фактора, който е отключен от лоши семейни отношения. Много модерният бърнаут синдром всъщност е една депресивна картина по своята същност. И фактора работа не бива да бъде пренебрегван. Хората, които сами са си господари, понякога са много по-лоши началници на самите себе си, отколкото най-лошия корпоративен началник. И това е фактора, който много тежко ги изчерпва и те се счупват и рухват, заради това, че непрекъснато е вървял пушинга, бизнеса върви, нека да, като в приказката за циганката, дето викала, дай още малко да се надигне млякото, нали? Горе-долу логиката на бърнаут синдрома изглежда по този начин в бизнеса. Нали? Всичко е наред и изведнъж вече някак си е загубило смисъла си. Цялото това нещо. Тъй, че ние сме социални същества и през цялото време, в което съществуваме, ние съществуваме в някакъв кръг от социални отношения. Дали това ще е семейството, дали това ще е работата или ще е някакъв голям кръг от приятели, но всичките тия фактори, нали, ни удрят по един или друг начин и има един елемент на търпене, понасене на товар, който в един момент просто прелива чашата. Има ли скрити признаци на депресия и тревожност, които често остават незабелязани, както от самите нас, така и в очите на околните? Нашия мозък първо не е гъвкав. Хората обикновено разсъждават за себе си, аз съм твърд и здрав човек или аз съм много корав. Всъщност тези, които са наистина по-стабилните, са тези, които са по-угаваемите. Твърдите метали са трошливи. Давам го като метафора на човешкия мозък и на човешката психика. Човешката психика, колкото е по-пластична, толкова по-дълго ще издържи. Но тази пластичност и това
плавно снижаване на функционирането във всичките му аспекти, всъщност в крайна сметка остава незабелязано от околните. Много характерно това е за шизофренните пациенти. Те стават отдръпнати от околните, стават доста подозрителни, започват да живеят функционирайки защитно, слагат се ключалки на врати и близките казват: той си е такъв, той винаги си е бил малко по-такъв, по-особен. Само че това, което вече се е случило, че психозата е факт, че болестта е на лице. По същия начин се случват и нещата с депресията, която е много по-мека като симптоми. Той е малко мълчалив, моя мъж напоследък, много не говори. Влиза, яде на 2 на 3, преди обичаше да хапвам, сега гледам, че даже и не яде много. Може и аз да не готвя много вкусно, си казва в такъв момент жената. След което си ляга, веднощем го чувам, че става и броди насам натам, защото сигурно е ял малко, е станал да хапне. Тоест, ние през цялото време си намираме обяснения за различното, които са наши. Те не са обясненията на човека срещу нас. И затова нищо не пречи, ако съществува такава комуникация, да питаме: човек, какво става с тебе? Всичко наред ли е? Никой няма да го приеме обвинително в една близка връзка, да попиташ близкия си: всичко наред ли е? Да го чуеш. Много рядко го правим. Ние всички го правим много рядко. В семейството обикновено подходът е съвършено обратен. Защо не е сготвено? Защо ме рише така? Или какво си там, когато му дойде на човек? Всички ги правим тия неща, както и жените към нас, разбира се. Тъй, че усещането не е задължително да бъде за нещо драматично, а по-скоро са много мънички, дребнички неща, които постепенно набират скорост, и нашата като странични наблюдатели собствена пластичност ни кара да ги приемаме. И този нов симптом, за мен симптом, за близкия особеност, и тази особеност, и чак когато човека спре да функционира и не може да отиде на работа, защото няма енергията за това, сега: какво става с този моя мъж или с тази моята жена? Съвсем гавердяс. Правило е близките като че ли да разбират най-накрая за това. Често се случва при тези състояния хората веднага да посягат към различни видове лекарства. Какви са съвременните немедикаментозни начини за лечение на депресията и има ли техники, които може да приложим в домашни условия? Да, българина от векове се лекува от депресията. Изключително ефективно, мога да кажа, пийки вечер вкъщи. Разбира се, казвам го с голяма доза ирония, защото алкохол е прекрасен транквилант. Той чудесно успокоява, маха тревожните симптоми. Голямата клопка е, че както всички лекарства, действащи по този механизъм, той предизвиква зависимост, увеличаване на толеранса, увреждане на органи и така. Затова битови алкохолизъм е изключително широко разпространен, заради факта, че много голяма част от депресивните и тревожни пациенти всъщност не търсят помощ. Хората, които пият, естествено стават зависими от алкохол. Това, че си набил жената, няма да ти облегчи депресивната симптоматика. Това, че си изневерила на мъжа си и че си му турила такива рога, също няма да те спаси от депресията само по себе си, но се практикува. Защото всяко излизане от емоцията като че ли носи известно удовлетворение, но всъщност по същество задълбочава тая клинична картина. В контекста на житейските истории много добра работа биха свършили психотерапевтите. В контекста на разгърнатите клинични картини много работа ще бъде свършена първо от психиатрите и после от психотерапевтите. Тъй, че ефективен метод за лечение на депресия в домашни условия някаква ефективност дава светотерапията. Ние живеем, слава Богу, в средните ширини, където през лятото денят е достатъчно дълъг. Но на север от нас хората знаят, всички мисля, че е така обществена разбираемо, че има много повече депресии, много повече самоубийство, естествено. И затова те ползват един метод, в който си удължават деня, като използват лампа. Може да се прочете, затова няма да навлизам в детайли,
която реално да удължи светлата част на деня. Но това, разбира се, би било ефективно за леки състояния. Имаме ли разгърната депресивна картина? Няма смисъл да се мъчи човек и да чака месеци наред, изпадайки от живота си, а да потърси помощ. В тази връзка, как да определим дали да потърсим психолог, психотерапевт или психиатър? Независимо дали е професор в икономическия университет или е жената, която почиства офиса ви, ако този човек се чувства затруднен да върши това, което преди е вършил с лекота или му е доставило удоволствие, ако е загубил удоволствието от живота си и това продължава достатъчно дълго, без да се вкопчваме в критерия 2 седмици, който седи в международната класификация на болестите, но това е достатъчно дълго, така че той да почне да има усещането, че вече изпада. Няма го усещането, аз си тежа на мястото. И на фона на това настроението му е трайно потиснато. Със сигурност е дошло време да потърси специалист. Психиатрите са лекари. Тяхната роля в повечето случаи е свързана с това да изписват лекарства. Много от колегите психиатри са образовани в психотерапевтични интервенции, защото школи терапевтични има много. Докато колегите психолози са предимно психотерапевтично насочени, много малка част от тях се занимават с диагностика, което за мен е жалко, защото има много компетентни психолози. В тази връзка, кога хората действително имат нужда от медикаментозно лечение и какво трябва да знаем за приема на антидепресанти? Те водят ли до зависимост и опасни ли са всъщност? Съвременните антидепресанти са изключително безопасни, но има много случаи, кейс репорти, в които пациенти поради естеството на болестта си са поглъщали цели опаковки. Риск за здравето и живота им няма. Т.е. лекарства не са в голяма степен безопасни. Относно зависимостта, има една специфична особеност. И аз ще си позволя отново да ви използвам в ролята на виртуален пациент. Нека си представим, че вие сте прекарал 1 или 2 или 3 години от живота си в депресия, в нежелание да излезете от къщи, в нежелание да се видите с приятелите си, с известно чувство за отчуждаване от собствените ви деца, защото това е част от симптоматиката на депресията, с тотален отказ от мъжките ви функции, защото няма нито интенция, нито желание за това. И това е продължило такъв дълъг период от време. След което сте започнали антидепресивно лечение, след 15, 20 или 20 дни сме върнали старото ви аз. Всичко това, което сякаш до този момент сте бил убеден, че сте загубил, отново си е дошло. И вие сте си този човек, който винаги сте познавали в себе си. Минават 6 месеца и аз ви казвам, айде опитаме да спрем антидепресантите, дошло е време. Във всеки човек в този момент си казва, добре, това ако се върне, аз казвам, не, шанс е много малък, нищожен е. Да, ако се върне, не, наистина е малък, ако се върне, пак ще ги запуснем, всичко ще бъде наред. Там някой път се счупва добрата комуникация с лекар и пациентът казва, добре, ще ги спра и не ги спира, но не защото не може. Зависимост означава, че се налага да увеличите дозата на веществото, за да получите търсения ефект. Това при антидепресантите не съществува. След което специфично за алкохола, този толеранс рязко пада. Ако преди сте можели да изпиете 1 кило ракия и да не ви няма нищо, след това от 3 чашки ракия вече се напивате и сте паднал под маста. Ето това е зависимост. Такива феномени при антидепресантите не съществуват. И на финала на нашето интервю, може ли да дадете вашите топ 3 съвета за справяне с депресията и тревожността? Ядене, веселене и тия 3 неща. Добре е да не изместваме живеенето за утре, като в онова стихотворението и наше вечно утре. Каквото имаме да вземаме, да си го взимаме, защото отлагането винаги слага още едно горчиво зрънце в душата ни. Каквото има да се взима от живота, е добре човек да си го вземе или да се побори и да го вземе, защото отлагането на нещата
ни прави мрачни. Доцент Дончев, изключително ви благодаря за това интервю. За мен беше наистина удоволствие. А и на мен ми беше приятно. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се, че успяхте да получите полезни съвети за това как да се грижим по-добре за психичното ни здраве. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала, натискайки и камбанката, за да не пропускате новите ни епизоди. Очаквам също вашите коментари по тази тема, както и какви други важни за вас теми искате да засегнем в следващите епизоди. И запомнете, търсенето на помощ е знак на сила, а не на слабост.